Добро утро! Намираме се в село Седловина на 6 км от Кърджалия. Тук спряхме за нощувка. Добро място е. Това е язовир Студен кладенец. В приложението Park4Night имаше в съседното село, тук в широко поле имаше отбелязани локации, ама достъпа беше поне за нашия кемпер нямаше така опция да се достигнем до тях и накрая спряхме тук. Айде продължаваме напред. Меандърът на язовир Канзанлък е там долу, не знам дали се вижда, има къмпингари на палатка. Вятъра пак не моя срана и днес, така че продължаваме напред, иначе е много красиво. Добро утро! Намираме се в село Паничково. Спахме тук. Много готино място. Има беседка и чешма. Локацията е отбелязана в Park4Night. Това е на 50 км от Асеновград. Ако идвате от Кърджали. Има и рекичка е там долу. Около 900 метра е такъв пътя, да се засъл от главния. Не е нужно от много проходим кемпер. И така ще ви пусна и от високо да видите. Много красиво място. Добро утро! Намираме се пак сме с Сокаците. Намираме се на 200 метра преди Черепишки манастир. Снощи даже ми се изпрата, ама един от монастите излезе и ми каза, че 8 часа сутринта трябва да съм се махнал там. Тъй, че ще до манастира пеш. Това е на колко? Мисля, 14 км от Враца. Вчера не остана никакво време да снимаме нещо. Мина деня в път. Имаше и много движение. По случай Великденските празници. И така, Великден ще го изкараме тук из Врачанския Балкан. Днеска се качим до Околчица. И после пещера Леденика и мисля, че с това ще приключим
пътуването. Айде! Тук е направен в скалата и виждате където се е водила битката. Това е най-високата точка на манастира.